Преди месец Нели, Магия и Стефани взимат участие в национално състезание по речи и дебати. Нели и Магия участват като дуети и избират темата за домашното насилие. Избрахме сериозна тема и точно тази тема, именно за това, че това е проблем, на който според нас не се обръща достатъчно внимание, а има много хора, които са подложени на тормоз. Това винаги е била наша голяма мечта да стигнем до финалите, които ни изпращат в Америка, което е световното състезание. Подготвяхме се с много часове, много се трудихме. Мечтата им се сбъдва наполовина. Печелят състезанието, с което получават възможността да участват на финала в Бирмингам. Необходимата за заминаването им сума е $5000. Част от парите събрала езиковата гимназия. За сега сме събрали по $1500 на човек, които покриха изцяло билетите и транспортните такси, но все още остават $2000, които да съберем. Стефани печели състезанието като самостоятелен играч. Половината от средствата за нейното пътуване са събрани. Също от училището и дарители. Аз се занимавам с речи и дебати от 5 години и това винаги е било най-голямата ми мечта. Така че очаквам да се представим наистина добре. Трите момичета трябва да заминат на 18 юни, ако успеят да съберат необходимите средства.